Здравейте на всички, аз съм Нолтенкс и добре дошли в 14-ти епизод на Rise of the Tomb Raider, в който се опитваме да преминем тук е по този път. Последния епизод не ни се получи, да се надяваме, че в този ще успеем. Разполагаме с известно време, да не остане капа. Айде са, толкова много такива съм сложил, че дете си вика, мога даже някакво обучение на някой... Защо не се фаща? Защо, Ларче, не се хващаш, моето момиче? Уважаеми зрители, каква е драмата? Може би трябва да са по-надалече или какво? Тя не иска да се хване. Те си толкова близко, че... Те си толкова близко, че тя не иска. Добре. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа, уважаеми зрители? Освен, че ще го правим това повече пъти, отколкото сте си мислили, че ще го правим. Най-вероятно. Дори може би много повече, отколкото предполагате, че може да го направим. Всичко е възможно на моите стримове, моите клипове. Добре, сега ми го показа. Кво? Кво стана? Кво стана са? Играта се бъгна. Уважаеми зрители, не се бъгна играта на нещо. Нещо стана някакво закачване. Метнахме това и то се закачи. И ние не можеме да... И сега какво трябва да дам релоуд чекпоинти, ако ни прати някъде в Китай? Ех, майко, какво стана с тази игра? Другата посока ли си? Какво? Тук не съм такова, не съм стрелял още, с това ли бе? Сериозно ли е това или в момента си въобразява? Това ще е обърнато на там? Добре. Чакайте сега минуто. Защо ни върна толкова назад? Какво, играта ме пусна напред? Какво трябва да направя тук сега? Какво стана? Пак ли трябва да стрелям? Играта ни пусна напред ли? Сега ще стрелям тук, уважаеми зрители. Сега разбирам какво има предвид тя. Something's in the way. Някакви ледове има тук. Така ли да разбирам? Я да го гледаме тук внимателно. Ако отидем от там... О, да. Е, това трябва да го издърпаме, уважаеми зрители. Мога ли да отида там? Не. Чакайте. Отдолу дали ще стане? И какво точно тогава трябва да направим? Не сме достатъчно здрави ли? Можем да закачиме за това нещо. Леко само, че реших, че пак падаме. Тук е друго нещо. Имаме ли? Имаме ли нещо тежко тук? Има ли нещо от среща? Е, там имаме някакви неща, които може да върти, бе. Аз много се обърках тук, като ме пусна така. Защото не знам откъде съм дошъл, какво се става. Но тия неща 100% мога да върти, бе, на някъде.
И там също има някакъв катапулт, всъщност. Сега забелязвам аз. И да завърта катапулта към кулата. Към коя кула, бе, баци? Чакайте да го завъртим този катапулт, нещо ще се открие. Чакай, бе, Ларче, не дай да удръща ми се, фани за това. Хвани се, моето момиче. Не чакай да говорим. Към кулата, която отляво на катапулт. Тоест тръгнах в грешната посока. Също ли? А ти ник си го минал вече? Том Рейдере. А, не можем повече на това. Я да видим докъде го завъртяхме. Има ли как да вържат тия двете по някакъв начин? А знаете ли какво? По-скоро трябва да го завъртя обратно. Добре, чакайте. Голямото въртене на жемстрите. Да го завърта обратно и да ходя на другия катапулт да стрелям по то. Това става ли като вариант? Или е друга схемата? Ще видим колко мога да въртим сега тук. Това ли е Макс? Не, то пак не се подава в една посока. Кореняк Софианец съм, да. Чакайте да видя, искам да... Ама аз реално не мога да отида там, защото за да отида там трябва да се фана за нещо от тука. Не знам как. Я чакайте да го върнем. Го върнем на другата страна. Така както беше реално. Аз не огледах много към къде му сочи това замръзнало. А я чакайте, ако така. Чакай. Какво като го направим това? Давай, ама сега какво като го завързахме за това? Само да ми кажа, че щехме да паднем тук. Какво ни помага това? Сега да тръгна да го върта. Така ли мислите? Верно е, стана. Е, това е чата, е всичко. Ева машинки. Ева. Аз не мисля, че има логика в това да стане. Затова не ми даде на изобщо. Со матко. Обаче го правим и гледате са някакво скандално си. Това май няма да бъде достатъчно. Ще трябва още едно такова да метне. Какво става друго? Ема няма да стане с това. Ще трябва да е с онова, май. А, дай, вижте, вече има такова. Да. Айде слизи, не го мъча.
Вече имат такова тук, миналия път нямаш. Отиваме на другия катапулт. Елате тук, бе, маняци. О, аз съм си го завъртял това. Елегант. Сам се оплетох в обясненията си. Ники, благодаря ти на тебе, баце. Важното е, че аз се ориентирах. Какво става и го направихме. А той изгледаш, аз мислях между другото някакво много по-сложно решение на целия проблем. Изобщо не се замислих, че реално може толкова елементарно да се случи всичко. Така, какво правим? Не, печаля. Така ли ще му вземем? Ела тук, бе, красавец. Направихме ли то? Така, тук пак трябва да имаме някакво завъртане обаче. Или не? Да видим. Ти винаги им трябва някакво завъртане. Чай сега, аз къде трябва да отида за начало? Там горе. Ама чакайте, бе, токите път е тука, бе. Аз тук мога ли да стрелям? Чак. Откъде купих клавиатурата си? От Америка. От Америка ми е донесе едно приятелче. Чакай, какво става? Какво става? Ама тук мога само да стреляме. Тоест това трябва долу да го оправим. Измисли го. Аз вече го измислих. Това ще го завъртиме изцяло и с него ще удариме по е това тук. Само че за тази цел сега трябва да отида от другата страна да го такова. Да го дърпам, да го тегля. Ела тук. Чекайте се. Айде да дърпаме. Голямо да дърпаме. Мой! Така, вижте се. О, даже е от тук. Е така. Елеганс. Само че това не е ли много ниско? Дали не трябва да закачиме нещо, за да е по... Виждате ли какво се случва? От тук може. Тук също има такова скокче. Да, трябва да го вдигнем. Трябва да го вържеме за нещо. Просто е много просто. Сега ще измислим. Тук има някакви въжета, гледам. Къде има въжета тук? Само там горе ли? И аз как да стигна там горе? О, аз мога да се покатеря по това, май. Ми да. Христов лекаваце. Харесвам и аз така правя. Аз заспивам на стрима. Оставям си пуснат стрима на някой и директно заспивам като жала. Не! Чакай. Това за какво да го вържеме тук? О, тук има някаква раница. И някаква ръка! Някаква демонична ръчичка. Не! Не е с 3500. Повечко.
Може да видите там, където е бутончето за качеството. Може да цъкнете едно нещо, което ви дава информация. А, за това мога ли да го завържим? Да. Адското. Това дори не ми прави впечатление. Мафиокс, лека баци. Сега трябва да го дръпнем, за да падне това и да се напълни с водиньо. Обратно. Ела насам. Оп! Тук освен някакси да го наместваме, защото виждате ли, че и то това самото има. Има някаква такова, за да го стрелям. Топът тук не се вижда. Да, по принцип макса, който разрешава Twitch 3500, но на партньорските канали няма ограничение. И може да се правиш на интерес. Добре, за какво да го закачим това? Четвата ти да се качат там пак и да погледам. От високо. Да, ето Лико 657 знаем схемата каква е. Привет и на тебе, между другото, баци. Скоро не съм ти виждал да стримваш. Трябва да поправиш тази грешка. Или аз може би... Трябва да внимавам повече. Не знам кое е... Кое е по-правил? Как да напълниме водата? А, да затворя дъното на кофата. Тя кофата е пробита ли, бе? Маняци. Вчера бях умрял, нямаше да ми направи впечатление, че кофата е пробита. Аз си мислих, че просто това трябва да го закача за нещо. Както и да е, чакайте, кой го каза това? Не знам кой го каза това, но печели лимонада. Ево, баци. Изобщо не обърнах внимание. Не мога да влезна във Facebook, баци, докато стривам. Що за въпрос? Да оставя всички тези хора тук и аз да си влезна във Facebook, да си гледам съобщенията. Сапа е too high. А може би трябва леко да отпуснем водата. Или? Бързо. О! Става. Стават нещата ми се струва на мен. Баци, в коя държава беше? България, баци. Най-накрая, уважаеми зрители. Съксес. Прочети съобщението за тях. Еми ти го напиши тук, баци. Аз ще го прочета. А, в коя... Или ти питаш в коя съм бил. В Полша бяхме, застигнем на Полша, минахме през Сърбия, Унгария, Словакия, Чехия. Ти ли трябва да разцепа първо? Майко! Добре. Давай! Гледайте сега какво ги правим. Само показвам. Майко! Айде, момчета! Че сте много здрави! Върти, Ларче! Върти здраво катапулта, че не се издържа! Майко! Гледайте сега какво ги правите. Елате тук, момчета! Ларчето кара катапулта тази вечер. Мисля, че е време да взривиме вратата. Да видим.
А? Директно в целта, уважаеми зрители. И сега трябва да прескочим. Direct hit, моето момиче. Сега трябва да отида там. Така ли да разбирам? Чакай. Не, така. Айде, скокинио. Моля се, фани се, че скачаш ми, моето момиче. Кой би предположил, че ще скочим без да се хванем? Всичко се случва, че не скачаме. Обаче. Цък. Айде са, молец. Е, това е. Браво, машина. Правиш го. Цък. Дръж. Тук на къде сме? Надолу ли слизаме? Защо сме надолу? Не ми харесва идеята да сме надолу. Тим нагоре това. Да, определено сме надолу. А вон беге отива на бачкане ли, бац? А, ти... Ами, айде, бац. Ой, чакай, гледам това и... Лека работа, баце. Благодаря, че все пак се появи тука. Поздрави. Той откъде ми се подава дълго? Аре, стига, бе. Чакай, слез долу. Слез, че тук е нещо страшно. Първо, какви сте вие? А? Попитах, какви сте вие? Ти къв се печал? Какво става да? Всичко наред ли е? Така. Ти, красавец. Тук ти стрелям без дори да ми се подава пушката, разбираш ли? Уважаеми зрители, скандал е пълен. Малите са супер много. Чакай да ги поздравим. Така. Всеки случай напрегната музика продължава. Аз откъде трябва да влезна? Давай надолу, Ларч. Давай тук надолу. О, тук е някакъв деден обаче. Само от тук няма да. Тук май се прецакахме с това слизане. Чаята му взема от това райца. Има ли... Ооо! Имаме някакво качване. Музиката се успокои, извинаш, уважаеми зрители. Има кон тук. Вие на кон ли сте? Защото аз съм на кон. Бум. Това вече е яко. Добре, сигурно са. Утре съм с него на работа. Все това кулия, уважаеми зрители съм. Утре, знаете. Майк! Леко, Орче! Ето, това му викам хващането от 2016. Дай по-мъжко, защото това се разпада. Всичко се разпада. А пак ли тия? Ти откъде се взе толкова бързо, печага? А ти какво правиш до мене направо?
Леле майко. Има някой до мене, нали знаете? Сега нямам стрелеш по чай. Хилч, бързо. Къде са лошите, попитах аз. Така, презареди ни го. Има ли още красавци или вправа за закуска? Качиш се горе ли? То откъде се взема? А? Какво правим ли ми? Къде си криш от тебе, красавец? Yes! Yes! Фали ни играта? Как ще минем през тази врата? Уважаеми зрители, тавана пада! Къде отиваме? Къде отиваме? Къде? Climb the tower. О, не. Само с това няма стане. Сега тук нали се ще паднем 27 пъти. Докато го направим както трябва. Тук къде съм сега? Не е нагоре. Не сам? Не е сам. Аре стига си я вадал тази пушка, сега едно сме някакви шефове. Никой не знае къде отиваме. Ти ми вадиш някакви пушки тук. Я по-сериозно говарчам. Вземи ги пълно сериозно нещата. Тука може би? О, само тука не е. Оф. О. Чак сега видях, че стикито нещо пише за ядене и пършах аз да огледнявам. Добре, я чекам. Какво не съм взел? Искам си го. О, това съм фуснал. Не. Супер ход. Не го сънувах. О, Ник ще готвим ли ме, баца? Ма слагай спагетите там, бе. Чакайте, бе. Кой слепи е в цялата работа? Дръж, дръж, дръж здраво, моето момиче. Дръж здраво, че нещата са скандалитетни. Тук сме надясно. Е, това е. Фу. Ааа, докато сме чаржнати. О, не. Чакайте са. Е, добре. Защо не става? Чай да си ги направим предварително. Да ни е мир на главата. Ще ми показва там схеми, как може, но не знам си какво. Я по-добре си направи ти, батко. Такова да си има. Къде отиваме? Ванкис, трябва да ми пишеш във Facebook страницата, за да го направим, баце. Марто, 888, лека баци на тебе. О. Анархиста, не съм доволен баци, но беше много добре, защото бях много гладен. Аз си казах, че не съм доволен още като си поръчка. Чето са да видим да го обрани. Тук какво правим? Тук наляво ли го движим? Наляво го движим. Мале, тази статуя, що няма глава, бе. Тя скоро и други неща няма да има! Добре, всичко не е. Ех, мой! От
тук, уважаеми зрители, не знам какво ще стане, но... Но е скандал! Дръж! Здраво и се върти! Тук сме горе. Добре. Правим го, правим го. Добре, как да ти обясна, че... Shoot, climbable arrows into softwood surfaces и аз докато го прочета... Последния да затвори вратата. Виж сега, искам да се фана за тази страна. Браво, не се фана. Обаче, последствие се поправи грешката. И затова ти черпа една лимонада. Послушно, момиче си, ларчето, тази вечер. Затова взимаш наградата за лимонада. Ай, стръмал тук. По-успокойно само. Тук къде скачам, бе? Тук няма, не искам да скачам надолу. А сега го видях това. Не го бях видял, трябва нещата да се видят. Хората са казали. Около да види ръка да пипне. Трябва си. Хоп, хващането 2016. Браво е, моето момиче. Сега ако знаех и... О, знам, знам. Ще кажа, ако знаех къде ти е, аз знам. Уважаеми зрители, няма така лудница тук. Виж как се гепихме, аз мисля, че ще се забудеме, а то ние не се забудеме. Много съм въодушевен от всичко, което се случва тук. И много се радвам, че имаме Северионе. Добре. Какво имаме тука? Ще има Бенет след тази игра. Скилчета. Тук има ли нещо, като мога? По-добре тук да дигаме. Така. Добре, Ванкис. Чакайте, че за момент решиш, че нещо не се фанахме. Защото първо беше едно заплучване, после беше някакво друго. Малите нещата... Нещата падат! Всичко е наред. Ларчето е тука. Къде, къде отиваме? Наляво? Ех, мойко. Всичко се разпада, уважаеми зрители. Какво правим? Тука? Нагоре? Мисля аз. Някакви войници, разбираш, и долу преминават. Сега, ако не бехме девойка, можеше да си го извадим и да ги препикаваме. Вижте го толкова къде се катери, бе. Пичага, я го фащай, бе, варче, я го изтегли то. Те са, тие са като котки са. Като котки са, уважаеми зрители. Къде минава? Всичко наред ли, бе? Мале, вижте ги, бе! Бе, аз на къде отивам, реално? Какво става? О, не! О, шит, гада мув! И веднага да изчезна! А, от тука? На там може ли? О, да, да, да. О, да, да, да. А от тука? От тука нагоре. От те някакви стрелят. Жем зрители, какво става тука? Давай, давай, ларче, давай нагоре. Скокче, двойно. А, така, елеганс.
Ех, мам! Мале, какво става, бе? Дръжи ни. Мале, как се фанахме тук? Беше много на ръба, уважаеми зрители. То се разпадна скалата, видяхте ли? Значи аз успях да се боцна в последния момент. И сега и тук така ще се боцна в последния момент. Мале, няма ли да стигнем една накрая? О, видяхте ли това парче лед как... как изчезна? Омага. Давай нагоре. То от къде си взе, то нямаше никой. Я... О! Изчезва изрук. С богом движение, мерси. Това е някакъв абсолютен скандал тук, бе. Трябва да стигнем първи там ли, какво? О, те вече са там. О, Ана е там! Те ще ги обстрелват с такова ли? Адското. Добре, уважаеми зрители, обаче това ще бъде всичко за този епизод на Rise of the Tomb Raider. Чакайте, че тия пристигат. Аз не искам да пристигат. Ако ви е харесало това видео, може да го харесате и вие. Ако гледате това нещо в YouTube, не забравяйте да се появите, да метнете едно око. Всеки понеделник от 20.30 до 23.30 се забъркваме тежко с всякакви игрички. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.